Ние не сме влизали в Русок. Кога беше последно? 4-5 години май, а? 4-5. И много ми липсваше, първо защото половината ни група очевидно е от Русе. А и защото... Той се малко ще слезе и разима. Не бяхме идвали тук много отдавна и аз не мога да повярвам този град колко е хубав станал. Наистина. Не, сериозно. Понеже имахме концерт в Шумен преди две вечери, дойдохме, вчера имахме шанс да го разгледаме и супер ми хареса. В смисъл, това са един от най-красивите сгради, които съм виждала някога. И ако такова нещо се вижда от мене, бих преместила цялата столица тук, защото въздуховият готин, рекичка имате. Имате толкова яко място. Аз не се шегувам обаче в всички други градове, които ги голихме, ние вече бяхме, може би, 10 награда. Няма толкова готино изглеждащо място, европейско и с толкова готини хора. Много ви благодаря, че сте дошли, защото аз ти не станах да говоря на всякъде. Не, сериозно. Даже направо ще ви кажа, великото много беше... Много беше гадно. Лайк, не се получи, защото се случват такива неща. Обаче, много ми хареса тук. Много ви съм благодарен, че сте дошли. И се надявам да ви допадна тази музика, защото мислим скоро да се върнем. Имаме на 20 февруари концерт с филхармонията тук. Което ми е голямата мечта. Първо, защото залите тук са нереално красиви, по-красиви от всички, които съм виждала и в София и такова. И освен това музикантите са много готини, така че ще се виждаме по-често и за нас е много голямо удоволствие. Следващата песен се казва A New Home и всъщност ще продължа да говоря още съвсем малко, за да не ви стане много досадно. Аз имам една много близка приятелка, също една от най-добрите ми приятели, която е от Русе. И с нея сме живяли заедно в Утрехт и в Лос-Анджелес, когато бяхме на 16-17 години и сме преживяли някакви абсурдни неща. Няма да ми стигна до утре да ви разкажа какви неща са ни се случвали. Гонили са ни вампири. Да се шегувам, ако някой не ми вярва, мога да пита Ива, тя горе, мога да ви разкаже абсолютни чудеса за това какво две момичета от България може да им се случи в LA. Но тази песен, ти те поздравявам тебе с нея, защото ти си, с теб и върви на втори дом. И тук сме вече в твоя дом, така че поздравявам те с нея. Много те обичам, Ива.